Здравейте в четвъртия ни епизод на този подкаст Братовчедите. Днешната тема е кучки! Кучки. Абонирайте се, лайкайте, камбанете камбанка! Добре, значи Кучките са мега яки. Да, госпожо Ягодка, кажете коя е любимата ви кучка? моята е като тея, как се казва, тихо! Те малко мирисат на кревер, само как се казва, корги, да. Курги. Вие, господин Ягодов, каква ви е любимата кучка на вас? Онези, дето принципно ядат кренвирш. Дето са едни белички и са пухкави и може да ги задеш. Да. Да, аз съм ги Дето нямат на кренвиршките. Моите е коргите обаче. Това е едно. Кучки. Господин Ягодов, на вас имате ли кучки? Ами, за съжаление, кучката ми пукна, тъй като прекалено пъти повтарях кучка и тя взе, че ушите нещо. Кучката ти мъжка ли седиш? Мъжка беше тази кучка. Много игрива беше, ама вече... И моята кучка Ерек на камбаната. Гуш на букета. Вие, господин Янов, имате ли нещо, което мразите в кучките? Доста интересен въпрос. Ами, мразя на кучките! Когато те бягат на смисъл, аз просто искам да ги галя. Знаеш, когато кучките бягат от нас. Брат, днеска две кучки ни избягаха от нас. Дай, тези кучки! Мразя кучка на кучка. Да, искам да опека на скар. Аз не обичам кучки. Какво ви е мнението за тези кучки, които много идат? Тук много са дебели човек. Кучки. Добре, аз примерно така по външен вид, да, може с лайчка, ако има пухка кожинка, ама много са бавни. Да. Аз искам кучка да е гушка, да я въргалям, да я пляскам, да... Вие пишете в коментарите какво ви е мнението за кучките там долу. Пръснете тази камбана! И, госпожо Ягодка, каква любима кучканска храна обичате да ядете? Това е любимия въпрос! Паснете тази камбана! Не можете любима куческата храна, Лайна! Много интересно, мен пък са ми пичкалка. Тия по-кафевичките. Война! Празнете тази камбана! Не забравяйте да прасните тази камбана! Дружете мивки камбани! Господин Ягодов, бихте ли ми казали какви кучки, какви котки, какви кучки най-много мразите? Те дето серат най-много лайна! Госпожо Ягодка, как да отглеждаме кучки? Това е много интересна тема, която съм следял. Надявах се през цялото време да я чуя. Ако искаш да имаш кучка, първо трябва да имаш къща. Но може ли да е апартамент? Защото ако си бездомен, тя кучката няма да се чувства. Тя ще се като... Все пак, ако искаш да имаш кучка, трябва да се грижиш с нея. Да. И трябва да чистиш от мреживите лайна! Бъгъл. Мир и кир. Държите тази камбана! Всъщност,
Това ще бъде за днешното видео, мои кучки и ягодки. Праснете я таз камбана! Праснете червения бутон! Айде излят. Добре, след като праснете таз камбана, чакайте за следващия епизод. Лайковицата! Лека! Кучки, айде, кучки! Айде! Кучки, бе, кучки! Кучки!